Чай. Ива, лапа се някой стинка, сега знам да ни пусиш кабачки. Дай. Ай, сега да пем, ма. Слагай го пачка. В него ли да пусна? Ми да, в него ме. 60 стотинки му. Ми нямам повече. Но после как ще ги вземеш? Слагай ръцете. Аз ти толкова Там по 5 само. Аз значи още 20. Ама дай, колко тя за 15? Ти имаш 25. Целувка ти праща. Тиранки. Имат ли сърца в оранжка? Хайде, бате, шефе, да живучкаме така. Бате, шефе, ти си най-големия. Песни, танци, мале, тука махала. Маде, маде, маде им Бугария. Ай, се толкова.